И след като минахме през факта, че трябва да пиеш вода, идва ред и на следващата категория. Какво се случва с напитките, които не са вода? И тук е едно супер важно правило. Те са храна. В масовия случай, когато човек спазва хранителен режим, иска да отслабне или каквото и да било друго, не брои напитките си в рамките на деня. И човек може да има 3, 4, 5 основни хранения за деня, но пропуска, че междувременно е изпил 1-2 фреша, 1-2 смутита, 3 капучинота и така нататък. Ще разкажем много интересен случай с една моя приятелка, с която се срещаме. Това беше преди няколко години. Още бях в периода на току-що завършила или учеща нутриционистика. И тя ми казва, каквото и да правя, не мога да отслабна и това е положението. Не мога да отслабна, ям само поведнъж на ден, нищо не се получава. Пробвала съм си с 5-кратно хранене на малки порции храна, пак нищо не се получава. И аз в този момент я питам, а какво пиеш извън това, което ядеш? И се оказва, че тя пие капучино почти по цял ден, като минимума за деня и е 3 капучинота. Ами, това си е храна. Затова следващия път, когато не ти се получават нещата, погледни и напитките в деня си, които не са вода, и внимавай с тях. Защото точно те може да са причината да не ти се случват нещата по желания от теб начин.